И здравейте хора, днес ще играем тази игра, която на нея винаги се ядосвам, не им знам името. Не, по-точно извинете хора, днес ще играем 10 на седви на различни игри в Roblox. Добре, първата игра между другото ще... Ето... Оф, ето тая. Не, тая няма да е. Добре. Така. Първата игра ще е Бари. Полицая Бари. Така. Това е първата игра, между другото. Между другото хора, още в 30:00 часа някъде, още на 30 минути сутринта на тази след обяд по-точно в 1 час ще излезе зад всичките, които ще ви покажа. Всичките back to school неща. Не, само тетрадките ще излезат, другите не са някакви. Не, и тетрадките и още не ще излезе, но все още няма да ви го показвам, то е тайно. Те са тайни, по принцип. Така, тук скачаме и се надяваме да не паднем. Взимаме стинките и хоп, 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 хоп и хоп. Успяхме. Добре. Окей. И хванаме. Отворено ли е горе? Да, отворено е горе, между другото. Отворил съм го да не се е променил. Успях. Бях на коса, може би. Окей, продължаваме. Защото трябва между другото хора много бързо да ги минаваме, защото все пак не са малко действия. А може и втора част да има. Не, само една ще е частта. Между другото, пишете в коментарите хора дали искате да пробвам да направя някакви вид пиратни, но някакви такива. Защото между другото хора и аз между другото не съм правил пиратки или някакви такива неща и ще ми е много интересно да направя. Добре, тук чакаме хората. Добре, ще си пусна хора камерата просто.
Идва. О, накосвам между другото. Така. Окей. Тук се качваме бързо. Не забравяйте, че ако съберем 200 абоната, ти ще направим тайна изненада. Пак ли ме хвана? Която някой ще може да спечели. Добре, как не можах отново? Неверно ли от начало почвам? Добре, явно хора, това беше първата игра. Добре, и следващата игра, хора, е тази. Не знам после как ще може да заспа. Чакайте да си сложа APG на очилата. Само. Опа! Така малко са ми големи. Даже не малко, мисля, че. Окей. Супер ми стоят, между другото. Тук, между другото, още понякога е бъгаво. Ето го. Чакайте, че ми паднаха. О, не, явно ми падат. Трябва да съм изправен. Те, между другото, хора, ви казах, че са оголемени даже. О, боже, наистина ли паднах? Това е несериозно направо. Така. Добре, това понякога е лесно, понякога е трудно. Окей, тук се пребих. Между другото ми вижте героя. Горе-долу изглежда добре. Просто нямам V-Bucks и затова. Окей, продължаваме, хора. Отново се пребих. Добре, то не ме интересува, да ми каза. О, тук между другото по едно време се чуят отвратителни тези. Мира, чакам на стая, чакаме. Така. Минаваме бързо. Хоп. Така, продължаваме. Тук бях на косъм, между другото, хора. Да умра и да падна. Там, между другото, ако ни хване над ръцете на клона, ни хваща и ни... Окей, тук трябва да сме много бързи, хора, защото може да ни хване. Ако ни хване... Ето, между другото, виж колко отвратително ще е. Между другото, много скоро, наистина на трети, на 30 ще ви покажа някои неща. Буквално толкова ли съм просто, че умрях. Окей, това буквално. Това е добре, че умрях, защото те буквално ме телепортира. А доброто е, между другото, че нямаме живот. Имаме, ако само паднем от толкова. Или ни убие клона, или паднем.
доста добре се справям. Сега това между другото е втората игра. Така. Тук между другото е по-тъмничко. Защото тук е буквално толкова тънка тръбата, че буквално едно движение рязко и падаме. И буквално тези тръби не ви ли приличат като наденички? На мен доста ми прилича като наденички. Буквално ги вижте какви са. О боже, скоро ще умре. Усещам го. Явно не трябва да говоря хронно. Просто. Между другото, тази игра съм я играла в едно от видеята ми. Добре, ще се опитаме по-бързо. Спирам да говоря, защото не ми се отразява наистина добре. Преминахме, хора. Окей. Между другото, може и да има и втора част, защото отново ми е прегрял телефон. Не видях, че тече допълнително умра. Окей. Явно третата ще е последната и ще има втора част, защото наистина ми е прегрял телефона. Тук между другото, като се качим на това, приключва втората игра. Буквално вижте го само как ни следва. Чакайте, че не мога да кажа. Ето го буквално. Не знам дали го виждате. Ето го буквално. Той само ни чака да слезем, за да може да ни убие буквално. Окей. Тук между другото не знам как не падат. Между другото доста искам на това вълче да изкачим. Между другото, мисля, че това е последното, защото там е къщата, където е клона, където мисля, че ще има битва, про която обаче няма да я видим, която ние ще се бием с него, разбира се. Добре. Добре, това беше наше видеото от мен. Очаквайте много скоро втора част, която ще е финал, защото просто ми е прегрял телефона. И то адски много ми е прегрял. И това беше видеото от мен. Чао! Абонирайте се за канала ми, пълним 200 абоната. И пишете в коментарите дали искате да ви покажа както ще спробвам да направя вид пиратка или нещо подобно. Не знам какво ще се получи, но сигурно нищо няма да се получи. И ще се опитам да запаля тези тропическите пръчици, които в едно видео съм ви ги показал, пак където ми гърмяха много. Но ще се опитам, разбира се, тата ми ще го накарам да ми ги запали.
И това беше видеото от мен. Чао, абонирайте се и сложете лайк. Гоним 200 абонати. Чао!